Добре дошли, дами и господа! Добре дошли, щастливи младоженци, кумове и родители! Когато любовта окрили сърцата и в своя развълнуван ритъм те сътворят най-прекрасните си съвместни мечти, това е знак, че е дошъл денят, че е дошъл часът вашите прекрасни мечти да станат реалност. Скъпи младоженци, необходимо е да потвърдите своето желание да сключите граждански брак. Пред мен, като представител на държавната власт, в присъствието на вашите законни свидетели, на вашите скъпи родители и гости. Теменушка Огнянова Каменова, съгласна ли сте да сключите граждански брак с Йордан Александров Георгиев? Да! Йордан Александров Георгиев, съгласен ли сте да вземете със своя законна съпруга Теменушка Огнянова Каменова? Уважаеми кумове, убедени ли сте, че младоженците по своя воля са решили да създадат семейство? Да. Пръстенът е знак на съюза, който се случва между вас. Това е образ на прегръдката, която ви съединява, и на слънцето, което ви дарява с лъчите си. Носете тези пръстени с голяма любов до дълбоки старини. А сега поканвам младоженците, поканвам и кумовете да подпишат акта за граждански брак.